Негово светейшество сръбския патриарх Ириней Лионски отслужи тази сутрин света литургия в катедралния храм Свети Сава в Белград по повод Бъдни вечер и Коледа. Литургии са отслужили свещениците и във всички православни църкви в Сърбия. Бъдник беше раздаден в църквата Свети Симеон в Нови Белград. След това патриархът присъства на поклонение. Негово светейшество ще отслужи тази нощ на Коледа божествена литургия в полунощ, също в храма Свети Сава. Църквата и вярващите днес се подготвяха за честването на раждането на Исус Христос. Христос ни е показал пример за живот, който съответства на идеите на Бог за човека и е пример за надеждата, която ни помага да остане на правилния път и да намерим правилната посока, която води към пълнотата на живота в земното съществуване и във вечността, заяви патриарха на Москва и на цяла Русия Кирил. Страните от бившето ОНД също празнуват днес Бъдни вечер и Коледа. Пожар избухна тази нощ в сградата на общината в Кралево. Един офис е бил напълно унищожен. Нанесени са сериозни щети, особено на електронните устройства и друго оборудване на две съседни стаи. Над долните етажи също има унищожена документация. Огънят е тръгнал малко преди 10 часа и обхванал целият трети етаж на сградата, където е седалището на общинската администрация. Сградата е евакуирана за няколко минути и никой не е пострадал. Първият пожарен автомобил е пристигнал на мястото на инцидента една минута след подаването на сигнала за пожара. Причината за лумването на огъня е прегряване на електрически проводници, което е настъпило поради претоварване на системата. Полиетиленовите торбички не са сериозен екологичен проблем, ако потребителите имат отговорно отношение. Това заявиха представители на Българската асоциация полимери на пресконференция в София. Според експертите, проблемът е в ниската култура за сметосъбиране на българина и това, че битовите отпадъци не се изхвърлят разделно, специално определени за това контейнери. Ако Министерството на околната среда и водите въведе планираната от 1 юли тази година екотакса за торбичките, повечето от фирмите в този сектор в България ще фалират. Причината е, че те са закупили определени производствени мощности и смяната с по-нови ще отнеме много време и средства. Преструктурирането на повечето от фирмите, които произвеждат и рециклират тънките полиетиленови торбички, може да се окаже сериозен проблем, предупредиха експертите. В България има около 15 фирми в бранша. В тези фирми работят около 5000 души, които могат да останат без работа заради краткия срок, определено от Министерството на околната среда. Таксата, която планира да въведе Екоминистерството, първоначално ще бъде 15 стотинки за брой, като се очаква до 2014 година да достигне до 55 стотинки за производството на една торбичка. Има реална опасност от нелегален внос на полиетиленови торбички от Азия и Турция, които произвеждат големи количества, довеждайки до занижаване контрола на сектора. От асоциацията смятат, че екотаксата реално ще доведе до забраната за производството на полиетиленови торбички в България. Една полиетиленова торбичка може да бъде рециклирана до 30 пъти. След 15 години лидерство на автомобилния концерн на Босна и Херцеговина АСК, Нихат Имамович обяви днес на пресконференция, че освобождава позицията на управляващ директор и главен изпълнителен директор на холдинга и се пенсионира. Време е оперативната част от бизнеса да премине в ръцете на по-млади хора, каза Имамович пред журналистите в Сараево. Имамович е шеф на концерна от 1996. В продажбите на нови автомобили фирмата има дял по-голям от 40 на 100. Миналата година концернът се нарежда на второ място по оборот и стана най-големият износител. В началото на тази година в него работят 4000 души. Вече бившият директор на предприятието припомни, че приносът на групата за икономиката на Босна и Херцеговина е много голям. От 1 януари тази година за генерален директор и главен изпълнителен директор на холдинга е назначен Петър Крьояр, бивш директор на корпоративното управление и член на борда. Още новини от Балканите може да прочетете на интернет адрес www.krakra.net. За повече информация звънете на телефон 076 602 716 и ни пишете на имейл адрес news@krakra.net.